Хайде бе! То пък какво ми се мърда? И ето как играем на господин Карпаркинг. Ако искате да играете Карпаркинг, напишете. Но може да играем по-дълго време, като гледам в YouTube другите видеа, хората играят по повече време. Затова и аз. Ето тук тези коли постоянно се блъскат в мене. Не, бе. Тимран ми. Ето. Ето, караме много бързо. Ето. Вижте хора с колко караме само. Ето тук вижте колко карам. Ето тук някакъв ме блъсна и аз не го блъснах. И сега е време малко. Чакайте малко. Айде. Ще изчакаме тук. Ту са бариерата такова. Аре бе! 5 часа. Айде. Еми, хората много караме. И бал, блъснахме се както не. Чакайте малко. Да, мога и да ти първа. Полото взели си ключ. И бам! Тук караме повече. 100 километравца. И това тук грозния ни щупи колата. И това беше видеото. Ако искате още видеа, абонирайте се на моя канал. Сега чао!